Албена Пенева е от Бургас, но последните 40 години живее в Поморие. Преди 20 години претърпява тежък инсулт и изпада в 3-месечна кома, която задълго я приковава на инвалидна количка. Сега 62-годишната жена участва във всички плувни маратони, а днес постави и световен рекорд с 2 часа непрекъснато плуване в открит басейн. 3, 2, 1, 2 часа! Ами аз по-сигурно за 2 часа, пък ако стане 3, ще видим. Всъщност, именно плуването е начинът Албена да успее да върне своите двигателни способности. Водата е съвсем друго усещане. Водата е живот, както се казва. С постижението си Албена мотивира хората в неравностойно положение. Това е нещото, което ни крепи, за да не се сломяваш от физическото състояние. Освен медал за постижението си от Параолимпийската федерация, Албена получи икона от Община Поморие. С такъв дух, с такава воля, хората с увреждания трябва да се борят в живота. А след поставения рекорд, Албена има и ново предизвикателство. До шипка с крака до голове, сама или на сняг, както един път на сняг с човек инвалиден. До тогава обаче основната цел на Албена е да си купи нова моторна количка, с която по-лесно да се придвижва до морето и басейна.